Oui, Alex, qui est-ce? Ами, да започнем. Здравейте, аз съм Алекс, а това до мен е Крис. Двамата сме в VMware сумарно повече от 20 години. Аз лично имам над 15 години в VMware. Голям фен съм на Java, на Spring, на Kubernetes, на всякакви нови технологии, на правилно използване на дизайн патърни, изобщо на unfortunately, the presentation will be in Bulgarian. Между другото, това е част от представянето, поради по-голяма част от това, че аудиторията е на български, ще бъде на български. Иначе самата презентация е на английски и после ще бъде споделена с вас. Крис, ако искаш, кажи две думи за тебе. Аз работя повече от 8 години в VMware. Както Алекс, работим заедно върху Kubernetes и Java предимно, но всички допълнителни нови технологии, като Go, DevOps са ми доста при сърце. Така че, Алекс, ако искаш, можеш да започнеш с презентацията пък. Да. Темата на презентацията е как да използваме Kubernetes, така че да преобразиме нашата инфраструктура. Целта на презентацията е да отговорим на следните няколко въпроса. Първият въпрос е защо Kubernetes? Защо сега и защо изобщо имаме нужда от това, което ще ви представиме. Втория въпрос е какво е предизвикателството, което се опитваме да решим и което изисква нов подход и ново решение към проблема. И как от техническа гледна точка може това нещо да бъде направено, като цялата ще базираме презентацията на знанията, които ние натрупахме в резултат от работата ни по един Proof of Concept проект, да речем последната половина една година. Нищо от нещата, които казваме, може да бъде променено, зависи от контекста и така нататък. Това е нашата рецепта, така да се каже, и нашата перспектива към нещата. Накрая на лекцията, презентацията ще има Q&A сесия. Структурата на цялата презентация е разделена на три по-големи секции. Молбата ни към вас ще бъде, ако е възможно, въпросите да ги задавате или в чата, или да използваме времето между транзишъна от секция в секция, за да можем да следваме естествения, да не се накъсва самата информация. Като накрая има почти около 15 минути за най-интересната част, сме оставили време. Нека да започнем с няколко high-level дефиниции, които много използваме по време на презентацията, за да сме сигурни, че всички, които сме тук, говорим горе-долу на един и същ език. Какво е това Modern Applications, така наречения fuzzy word, който срещате напред и назад? Нашето разбиране за Modern Applications е, че те се базират на microservices, които помагат това един application да бъде разбит, да бъде декомпозиран на индивидуални self-contained, self-independent компоненти. Защо го казвам това? Защото то е в различно от както беше преди 5 до 10 години, така наречените монолитни апликейшени. Modern applicationите са базирани на добре доказани и с времето патърнс и практики. Ще се опитам да използвам възможно българските думи, където мога, но на моменти мога да се обърквам. Примери за такива са Bounded Context, API Gateway, Distributed Tracing, Circuit Breaker. Списъка е много дълъг, безкрайен направо. Самите микросървиси, те върват ръка за ръка с контейнерите. И заради това е много добра best practices да бъдат деливървани и деплойнати като контейнери. Другия fuzzy word е Kubernetes. За тези от вас, които не знаят, това е система за автоматично, тук фокусът е на автоматично, деплойване, скелване и менажиране на контейнер-базирани апликейшени. Нейна основна характеристика е, че тя следва така наречения декларативен approach. Какво представлява това? Аз като потребител на системата казвам какво искам да бъде направено, а системата решава как да го направи. Горе-долу това е стои зад термина desired state, actual state.
предлага изключително extensible API tooling на своите потребители. В момента има изключително, така да се каже, тренд пик adoption на основни вендори и играчи в IT средата. И не на последно място е open source система. Има изключително голямо community и community-то подкрепя платформата да се развива напред. Горе-долу сега, след като имаме единно разбиране за какво е Kubernetes, какво са modern application-и, може да се върнем към фокуса на самата презентация. И това е, каква е връзката между Kubernetes, между modern application-и и между инфраструктури. Благодарение на характеристиките, които току-що ви обясних за Kubernetes, той реално в момента се налага като стандарт за девелопване, деплойване и деливърване на модерн апликейшени. Тоест, модерн апликейшените са дупе и гащи, така да се каже, с Kubernetes. От своя пък страна, самите модерн апликейшени, тяхната контейнер базирана и динамик натура, изискват в момента промяна на начина, по който инфраструктурата, сървъри, ресурси, нетворкинг, на която те рънват, бива провизирана. Тоест, те налагат един тренд, един шиф в начина, по който ние мислиме и провизираме. И като част от това, например, сте чували промота така нареченото Infra as a Code. Тоест, инфраструктурата, самия апликейшън върват заедно и се, термина, който се използва, е практиката Infrastructure as a Code. В края на краищата хората, екипите, организациите, които са отговорни от една страна за модерн апликейшените, от друга страна от инфраструктурата, те имат нужда от единно и ефикасно решение за първо менеджмент, второ automation, за да могат да постигнат така наречения да реализират the true benefits of modern applications. И както всички се досещате, имайки предвид какво е заглавието на темата, оказва се, че Kubernetes, платформата Kubernetes, тулинга, който върви и всичко свързано с него, се явяват, така да се каже, това е единно решение, или поне нашият избор е такъв, to rule them all. От една страна, менажирането на ресурсите, които са в инфраструктурата, която е много често абстрахирано за така наречените Infrastructure as a Service и Container as a Service абстракции, и от друга страна за менажирането на самите Modern Application. Тоест, ние имаме два играча, които искаме да ги сложим под една и съща шапка и да ги управляваме по един и същ начин от наша гледна точка. Както знаете, хората, които са отговорни за това нещо да са случва за менажирането на инфрата и на апликейшените, са така наречените DevOps екипи, или това са просто хора, които имат DevOps роля или DevOps отговорност. И с времето, down the road, те са изградили набор от системи, от тулинг, от практики, за да могат да съчетаят и да в тяхния си everyday да правят този deployment на modern application върху Kubernetes. Пример за такъв тулинг е, например, ползват Terraform и Ansible за инфра менеджмент и ползват kubectl и Helm за application менеджмент. Погледнато през техните очи, разбира се, в най-опростената форма с цел илюстрация, провизирането дори на един application, modern application с база данни, включва горе-долу следните стъпки. Първата стъпка, high level, е деплойване на някаква инфра. Това е набор от ресурси, които ще хостват нашия application. И втората стъпка е деплойване на самия application. Тук първата част има хиляди мнения по въпроса. Ние сме взели пример. Например, DevOps човек използва Terraform, за да провизира Vanilla Kubernetes VM и след това използва Ansible, за да я конфигурира. И след това прави същото, за да провизира въпросната база данни, в случая PostgreSQL, и да я конфигурира. И след като имаме вече инфраструктурата, на която може нашия application да тръгне, ползва kubectl, за да apply, за да deploy нашия modern application, като, разбира се, даваме информацията за Kubernetes, който хоства application и базата данни.
кода, хора, които са много перфекционисти, това го приемете като псевдокод, горе-долу с цел илюстрация. Разбира се, той не е copy-paste strict. Идеята е да бъде yes to the question. В конкретния случай това, което се вижда, дори в този много симплифистичен сценарий, е, че един и същ човек и за един и същ workflow трябва да използва тулинг от различни светове, буквално. В смисъл, в духа на нашата презентация, това реално, което ние бихме желали и бихме искали да видим, е използването само на един тулинг, в случая Kubernetes, за постигането на всичките стъпки от предния сайт, слайд. Как би изглеждало то? Ами въпросният Kubernetes, който искаме да хоства нашия application, го провизираме, използвайки kubectl, и въпросната инстанция на база данни я използваме отново kubectl, за да направим deployment, което е в alignment с самия тулинг и начина и средството и езика, който ние говориме за деплойване на самия modern application. С този слайд го запомнете, защото до края ще го видим още три пъти. Ще го ползваме като референс имплементация. Защо? Ами за да видим дали това е възможно да се случи, защото на нас това ни се иска. И реално това е проблема, това е фокуса, който е цел на презентацията от тук нататък. За сега от мен е толкова. Давам думата на Крис, който ще задълбае света на Kubernetes. Ще ви разходи. И сега е момента, ако има някакви въпроси при транзишъна към следващата сесия, някой да зададе, или Крис, ако в чата има някакви хубави въпроси, да споделиш. В чата имаше един въпрос, на който ти отговори. Ами, добре. От тук нататък Крис поема. Мерси, Алекс. Като гледам, няма особено много въпроси. Както каза Алекс, тук ще задълбавя малко повече в Kubernetes. Какво е това Kubernetes и как може да използваме Kubernetes, за да покрием нашите use case-и. Нещото, което ще експлорнем и което експлорвахме с Алекс, както каза, последната половина, една година, е Kubernetes като платформа, различните концепции и API, които предоставя. Съответното екстенсибилити на ресурси, което предоставя как да създаваме нови ресурси посредством CRD или агрегация. И съответно различни технологии, клиенти и фреймворци, които може да използваме, за да постигнем нашите use case, които поставихме на предишните слайдове. Ако започнем Kubernetes като цяло, като система, тя е силно конфигурируема и много extensible. Има много начини да бъде екстендвана сама по себе си, като точките, които най-много ни интересуват нас за екстенсибилити, това са екстенсибилити на ресурси, създаването на нови ресурси посредством custom resource дефиниции и custom контролери, именно оператор патърна в Kubernetes, също така създаването на нови API extension сервиси, промяната на data flow-а посредством webhook-ове, които са за authentication, authorization и така нататък, и промяната на юзер интерфейса, по-именно създаването на kubectl плагини. С тази страшна графика тук ще се опитам да обясня стандартната структура на ресурсите на Kubernetes. Като Kubernetes има три групи от ресурси. Това са нейните built-in ресурси, aggregated API и custom ресурси. Първо, ако влезем съответно в built-in ресурсите, те са, може да приемем два варианта. Това са core ресурсите, които са под API пътя, и съответно всички останали ресурси, които са под API с пътя. Като core ресурсите, това са namespace, подове, deployment и така нататък. Докато допълнителните ресурси, които са по-интересни за нас, това са съответните API services и съответните custom resource definition. Както виждате, в самия път, който е зададен за съответните ресурси, той е разделен на части. Първата част, която имаме, това е групата на ресурса.
втората част е версията и след това е съответното име на ресурса. По този начин Kubernetes разделя всичките ресурси в различни групи и така имаме well-known API, по който може да използваме най-различни ресурси. Ако започнем с къстъм ресурсите, за да можем да дефинираме един къстъм ресурс, ние трябва първо да дефинираме CRD и да дефинираме схема на нашия къстъм ресурс. Съответно CRD-то е built-in ресурс. Веднъж, когато сме дефинирали CRD-то, тогава в Kubernetes автоматично се появява къстъм ресурс, който отговаря на съответния път, който ние сме дефинирали. Съответно групата на ресурса, версията на ресурса и името на ресурса, което сме дефинирали. Ако използваме Aggregated APIs, тогава е по подобен начин, тогава дефинираме вместо CRD, дефинираме API Service. Голямата разлика между API сервисите и къстъм ресурсите е, че къстъм ресурсите биват сервирани от Kubernetes itself, докато Aggregated API-те биват сервирани от сервис, който ние съответно трябва да имплементираме. Като в примера, който има тук, когато е дефиниран API сервис за този ресурс, който е Wardle Example V1 Alpha 1, този name е заделен от пътищата и когато се получи request за този път, тогава реквеста бива пренасочен от Aggregated API към съответния сервис, който ние сме сложили в регистрацията. По-конкретно ще се запознаем в следващите слайдове. Нека първо да разгледаме как екстендваме Kubernetes с CRD-та. Вече казахме как да си дефинираме нашия CRD ресурс и какво означава това. Съответно, когато сме го дефинирали, вече имаме крут операции върху този ресурс, които автоматично биват сервирани от Kubernetes. Но ако искаме да дефинираме някаква логика, това трябва да стане посредством контролери. Съответно, оператор патърна, който казва в Kubernetes как да направим extension via CRD, казва, ние трябва да дефинираме ресурс като CRD и съответно трябва да създадем контролер, който да може да прави някаква логика и върху дадения ресурс. Това става, контролера може да оперира върху Kubernetes ресурса, който ние сме дефинирали. В примера може да бъде под, може да бъде сервис или може да бъде нашия Postgres instance, който сме дефинирали като CRD. По време на Reconciliation Loop ние гледаме за промени в съответния ресурс. Така наречения desired state. Да, точно така, Алекс. Така наречения desired state. И съответно се опитваме да синхронизираме този desired state с съответните систем ресурси, което би било контейнери, волюми, IP тейбъли или съответно друга екстернал система, която притежаваме, която е готова да конфигурира инстанси на Postgres като пример. Така наречения actual state, т.е. desired state е интеншена на клиента, контролера прави неговото най-добро, за да накара actual state да изглежда максимално близо до desired state. Горе-долу двете части на картинката образува така наречения reconciliation loop. Точно така. Съответно, контролера наблюдава за промени на Kubernetes, които ние може да сме направили, за да ги аплайне върху external системата. Също така наблюдава external системата, така че ако стейта се промени по някакъв начин, за да може да го върне в desired state, който е дефиниран в Kubernetes object. Както казахме, това се случва по време на reconciliation loop, но тук се създава един допълнителен проблем. Какви са sync стратегиите? Както казахме, reconciliation се опитваме current state да мачне с desired state, но също така може да имаме ресурси, които искаме нашата система да може да менежира, но те да са създадени извън нашия Kubernetes. Така, по този начин ние не можем да менежираме тези ресурси и да ги бригнем up to management. Това може да стане посредством enumeration. Enumeration може да си го представите като schedule на job, който минава върху external системата, събира ресурси, които мачват нашите ресурси и ги брингва up to management в нашата система. След когато са вече under management в нашата система, reconciliation loop може да следи, че те могат да бъдат по техния desired state, мачва с current state. След това имаме aggregated API-те. Както казахме, ако имаме request, който в нашия екзампл използва групата Postgre Example и версията V1 Beta 1.
Когато този реквест отиде в Kube агрегатора, благодарение на това, че имаме регистриран API сервис, който казва, искам да ми съделиш тази група и тази версия. И ако получиш реквест при тях, искам да препратиш реквеста в моя Extension API сервер. Тогава, когато Kubernetes агрегатора и Kubernetes API сервиса получат такъв реквест, то този реквест бива препратен директно към нашия Extension API сервер, който сме делегирали. Това ни позволява да имаме така наречената stateless ресурси, които в Kubernetes реално не се пази стейт в etcd, а стейта може да се пази в друга система, като например може да използваме друг storage метод като Postgre, може да използваме друга база данни, NoSQL бази данни, но също така може да използваме и някаква external система и просто нашия Extension API сервер да прави pass-through към external системата. Така няма да имаме нужда от enumeration, за да може да менежираме ресурси, които не са провизирани от нашия Kubernetes cluster. И може да имаме директен контрол върху ресурсите. Единственото, което трябва да направим в такъв случай, е да направим transformation layer, така че да може все пак за да може все пак ресурсите, които са предоставени по някакъв начин в нашата external система, да изглеждат като Kubernetes ресурси и да може Kubernetes API да ги разбира. Ако минем натам, съответно какви са бонусите на единия и другия approach? Както казахме, за да създадем къстъм ресурс, не ни трябва абсолютно никакво програмиране, трябва единствено да дефинираме едно CRD и по този начин Kubernetes автоматично почва да сервира нашите ресурси. В Aggregated API-а нямаме друг избор, освен да направим, наш Extension API сервер, който изисква да програмираме, да билднем наше байнери, да билднем наш имидж и този имидж да го дипойнем в Kubernetes кластъра. Крис, само една скоба да отворя. Думата сървър, API сървър, когато се използва в термините на Kubernetes, е изцяло REST базиран сервис. Т.е. той тотално не е вързан към programming language или към каквото и да било. Просто е един HTTP сървър, който трябва да покрива набор от REST заявки. Точно така. Така че може да бъде написан на абсолютно всичко. Аз съм виждал на JavaScript дори написано и така нататък. Технологията тук е... Това ще го разгледам, Алекс, между другото в технологичния стак малко по-късно. Съответно, друго нещо е, тъй като CRD-та са хендълнати изцяло от API сервиса, няма нужда да правим още един сервис, съответно да заделяме допълнителни ресурси, докато при Aggregated API имаме нужда да заделим допълнителни ресурси за този сервис, който трябва да създадем. От друга гледна точка, с custom resource дефинициите нямаме никакъв контрол върху сториджа. Сториджа се остава изцяло в etcd на Kubernetes-а, докато при Aggregated API имаме пълен контрол върху сториджа, може да използваме какъвто искаме сторидж или external система, за да запаметяваме нашите ресурси. Последното нещо е, че само custom контролери може да бъдат използвани за реактивно модифициране на custom resource дефиницията. Съответно, когато създаде някакъв нов custom resource посредством CRD, само след като е създаден, може да се активира контролер, който да изпълни някаква custom логика върху този ресурс. Докато при Aggregated API, custom кода може да бъде екзекютван по време на всеки life cycle от ресурса, преди да бъде персистнат или след като бъде персистнат. Следващия вариант за екстендване на Kubernetes е посредством така наречените webhookове. Webhookовете са HTTP callback контролери, които позволяват да се променя data flow-а по време на request, който пристига в Kubernetes API сервера. Като първия webhook, който може да погледнем. Това е Authentication Webhook. Authentication Webhook е Simple Webhook, който праща callback към регистрирания от нас Webhook сервис, който позволява верифицирането на, например, Bearer токени или на друг вид токени, които ние сме дефинирали.
Другото, което може да дефинираме, е така наречения authorization webhook, който може да прави къстъм авторизация за съответния request и съответния ресурс, който сме направили, ако не искаме да използваме на Kubernetes дефолтните RBAC и ABAC, които са идват out of the box. Следващото е да имаме validating webhook, който може да валидира съответно payload-а на ресурса, който е пратен при нас и може да реджектне реквеста още преди да е стигнал до сервиса или преди да бъде персистнат, и съответно mutating webhook, който може да промени реквеста преди самия ресурс да бъде персистнат в базата. Следващия extension механизъм, това е Kubernetes плагините, това са така наречените user facing екстеншени. Kubernetes плагините, това са субкоманди, които могат да бъдат дефинирани към kubectl. Те съответно са байнерите, които се дистрибутират към съответния клиент. Байнерите, съответно, единственото изискване към тях е да бъдат към пътя, добавени към пътя за екзекютване, и съответно да бъдат наименовани по нейминг конвенция kubectl dash името на съответния плагин. Съответно, могат да бъдат написани в абсолютно всеки един език, стига да могат да продуцираме байнери, което да е standalone. И съответно, имаме екзампъл. Примерно, може да имаме плагин, който да се казва Postgre, който може да добавя къстъм логика към kubectl, като например kubectl Postgre backup, който да ни създава, да инициализира backup към нашия Postgre. Естествено, това е примерен код. Съответно, технологията, както Алекс започна да казва, съответно, Kubernetes е изцяло написан на Go, за това задължително трябва да погледнем Go като технология, но също така за нас като бизнес нужди, повечето от инженерите при нас са фамилиар с Java и работят изцяло на Java, но не работят на Go. Съответно, това, което направихме в нашия ресърч, е да погледнем дали може да използваме Java. И както каза се Алекс, повечето от дефинициите и екстеншените на Kubernetes, тъй като имат или са стендалон байнерите, или са REST Web Application-и, ние съответно може да използваме абсолютно всеки език, който искаме. В нашите нужди ние сме експериментирали с Go и с Java. Като първото е, като ако погледнем Kubernetes плагина, съответно в Go имат фреймворк, който е създаден за създаване на Kubernetes плагини, който ни позволява да лесно да интегрираме нашите, да интегрираме глобал флаговете и съответно достъпа до kubeconfig към нашата команда. Докато в Java няма, за нещастие няма такъв фреймворк, съответно CLI трябва да бъде билднат from scratch и трябва да мимиква максимално на kubectl целият flow. Следващото нещо е за Authentication Webhook. Не сме намерили бенефити в двете технологии. Съответно и в двете технологии могат да се използват абсолютно всичко, каквото бихме искали, за да създадем един Web Application, като Spring Boot Application за Java или просто елементарен Go Service, което използва един единствен REST Endpoint. За контролерите нещата са различни. Съответно за Go имаме доста голям фреймворк, който позволява писането на контролери, а за Java имаме съответно също фреймворк, който е компатибъл с Spring, който ни позволява записането, бързото писане на контролери и в Java. За Aggregation API сървъра нещата там седат почти като Kubernetes плагина. Там съответно има Extensive Framework и Tooling, който позволява билдването на API сервер, докато при Java няма такова нещо. Съответно, целият API сервер трябва да бъде билднат from scratch. За различни клиенти и фреймворци, които могат да бъдат използвани, съответно за Java, това, което е много полезно, е съответно официалния Java SDK клиент или съответно може да бъде използван Fabric Java клиента. Двата клиента съответно имат различните плюсове и минуси, които трябва да задълбаете, съответно да видите дали покриват вашите use case. В нашия пример ние се спряхме на официалния Java клиент, тъй като той ни предоставя всичко, от което ние имаме нужда. KubeBuilder е фреймворк, който повишава velocity-то, с което може да
билдваме CRD базирани Kubernetes API. Примерно както и Spring Boot апликейшените ни улесняват за създаването на други web апликейшени. Kube Builder с минимален ефорт може да създадем CRD базирани Kubernetes API. Kube Builder е съответно за Go, нещо, което забравих да спомена. Съответно, Kubernetes API Builder, той е груп от тулове, които позволяват билдването на Kubernetes API сервер, който да използва Aggregation Layer. Това, което позволява е също бързото билдване на отделен custom API сервер, който да сърва нашите нужди. И съответно трябва да споменем, че Sample API сервера, това е просто демонстрация как реално работи API сервера в един доста симплифистичен вариант. И като цяло, мисля, че е това. Ако имате въпроси, които може да отговорим, докато гледам Алекс отговаря така или иначе на въпросите в чата. Да, имаше някаква активност. Алекс, ако искаш да запознаеш и другите хора. Някой нещо на живо, просто или ще изчакаме до края. Не се притесняйте, материята не е тривиална, дори да не разбирате нещо. Може и след самата презентация да оставаме на среща. Криска, благодаря ти за изчерпателния и изкорителния курс по Kubernetes. Самия аз всичкото това нещо ми отне повече от 3 месеца, за да го науча. Ние сега се опитваме в 3 секунди да го съберем. Разбираме, че не е тривиално. Нека сега тръгваме в третата част на нашата презентация, която е да видим всичкото това знание in action и да разгледаме неговите приложения. Като отново се върнем към нашето примерче и където целта ни е да използваме Kubernetes to rule them all. Това от тук нататък си го поставяме за цел. Искаме този елементарен deployment на modern application, който има ръмва върху Kubernetes, използва Postgre база данни и се деплоява като контейнер, да бъде изпълнено само с инструментите от Kubernetes света. Първото предизвикателство в картинката е как да провизираме Kubernetes Cluster, използвайки друг Kubernetes Cluster. Това малко като барон Мюнхаузен, да не се опитал да се хване за главата и да се извади. Само че за разлика, тук има такова решение и това от него. Решение се казва Cluster API. Cluster API е подпроект на Kubernetes. Има някакъв звук. Cluster API е подпроект на Kubernetes, който се хоства на съществуващ Kubernetes Cluster. Това е Cluster, който ние ще използваме като начален на точка. И понеже този Cluster има така да скай по-специална роля, той се нарича, има се специалното име и се нарича Management Cluster. Предоставя Cluster API специфичните за Kubernetes Tooling и декларативни апита. Декларативните апита включват въпросните CRD-та, които описват desired state на кластъра, който ние искаме да провизираме, и съответните контролери, които Крис обясни, които са отговорни за хендълването на реквестите. Разбира се, основният му фокус е да може да провизира, апгрейдва, оперейтва други Kubernetes кластъри и това да може да работи върху различни инфраструктурни провайдери, като AWS, като Azure, като vSphere. Списъкът отново е дълъг. Това е неговата цел. И всичко това е направено с цел крайния потребител, т.е. ние, да можем да си говорим, да разбираме Kubernetes език, да си говорим с въпросния менеджмент кластър и той on our behalf да делегира създаването на други кластъри към съответните клауд провайдери. Най-вероятно знаете, в случая с Amazon, имат Amazon, както имат сервис за провизиране и менеджване на VM-ки, имат сервис за провизиране, ръмване, менеджване, аутоскелинг и така нататък на Kubernetes кластъри. Казва се EKS, Amazon Elastic Kubernetes Service. Реално кластър API-а прави прокси форвардинг към тези кластъри,
Същите си имат Microsoft, Azure, VMware, повечето от тях, така че менеджмент клъстъра може да се използва просто като бридж към тях. Нека да видим сега малко конкретика да почваме да влизаме, да видим какви са конкретните стъпки, които са нужни за конфигуриране и провизиране на Kubernetes клъстър върху AWS. Първата стъпка е от самия AWS, трябва да свалим така наречения AWS Provider Component, който може да го мислите, че е адаптер или Extensibility, което се инсталира върху самия Cluster API. По време, както казахме, Cluster API идва с Tooling и част от това е командата Cluster CTL, това е entry point-а към Cluster API-то, която има така наречената Installation или в случая init стъпка, благодарение на която ние трансформираме произволен кубернетиски клъстър, до който имаме достъп, в менеджмент клъстър, като инсталираме битовете, които сме свалили от AWS. Добрата новина е, че един и същ менеджмент клъстър може да го използваме, за да инсталираме различни адаптери или cloud specific провайдери и можем да го ползваме като jump, както беше миналата картинка, към multiple. В духа на Kubernetes, работим отново с CRD-та, т.е. нашия клъстър ние го описваме като набор от темплейти, манифести, така наречения desired state, и това си идва като част от API-то. Обикновено включват се неща, които самите CRD-та описват машините, които искаме да рънват отдолу, така наречените worker или master нодове, описват характеристики на самия клъстър, описват networking аспекти, списъка мисля, че между 4 и 6 са CRD-тата, които описват desired state на Kubernetes клъстъра, който искаме да провизираме. Командата ни дава възможност това всичкото да го автоматично генерираме. Тоест, ние даваме bare minimum, в случая това е версията на Kubernetes и броя на worker и master нодовете. Разбира се, сме имплицитни и казваме, че искаме да изгенерираме тия темплейти за AWS, и в крайна сметка той ни провизира един Uber Vanilla Kubernetes YAML, в който има описанието във формата на CRD-та на абсолютно всичкия desired state на клъстъра. И в крайна сметка използваме Kubernetes, за да засилиме тази заявка, като резултата след изпълняването на тази заявка е Kubernetes клъстър, провизирано до друг Kubernetes клъстър. Нали се сещате? Първо желание checked, т.е. и без да излизаме от света на Kubernetes, ние успяхме да свършим и да провизираме първия ресурс от нашия, така да се каже, required пример. Второто ни предизвикателство, ако си спомняте от този екземпъл, който беше, е как да провизираме, използвайки тулинга на Kubernetes, Postgre. Тук решението се казва оператор или Postgre оператор и то е много тясно свързано с това, Крис, което ви обясни за Reconciliation Loop-а и за операторите. Нека видим какви са конкретните стъпки за случването на това нещо. Първата стъпка е да даунлоуднем и инсталираме самия оператор върху нашия Kubernetes клъстър. Това става, има well-known location и в GitHub. Той идва с готови преконфигнати конфигурации и minimal deployment. И в крайна сметка самия оператор е съвкупност от CRD-та, които описват desired state на Postgre database. Виждате ли, постоянно повтаряме едно и също нещо. На предната стъпка имаше CRD-та, които продължаваш. Да, на предната стъпка обяснихме, че има списък от CRD-та, т.е. Custom Resource Definition, т.е. Desired State на нашия клъстър. Ние ги даваме на Kubernetes, той ги инсталва. Сега ще направим абсолютно същото нещо, само че ще използваме Postgre CRD-та, ще опишем Desired State, ще го дадем на Kubernetes и негова отговорност е той да се справи. Много е просто, много е консистентно, много е лесно за използване. Като outcome от това нещо, ние имаме готови контролери, които рънват вътре в Kubernetes-а ни и са готови да хендълнат нашите заявки. Това е само оператор, все едно инсталейшена. И вече втората стъпка е самото провизиране на даден Postgre Database Instance.
То се вижда, че става с използване на командата kubectl, като част от инсталацията имаме минималистичен манифест или темплейт или YAML файл, който описва desired state на нашия Postgre database instance. И като резултат от това нещо, в крайна сметка ние какво получаваме? Postgre, което рънва в контейнер, вътре в нашия Kubernetes cluster, т.е. нещо, което е част от нашата инфраструктура, си рънва при нас и подхода към него е тотално през тулинга на Kubernetes. Отново ползвайки тулинга на Kubernetes, можем да вземем хоста, порта, паролата, разбира се и други неща, които да инжекнем в нашия modern application, така че да можем да получим интеграция application, да има, да може да си говори с базата данни. Горният пример за Postgre оператора е изцяло илюстративен. Т.е. той показва как може да се ползва силата на операторите, за да провизираме даден конкретен ресурс от нашата инфраструктура. И в случая това е Postgre. Но абсолютно същия подход може да бъде приложим и ползван за всеки ресурс. Произволен ресурс от нашата произволна инфраструктура, което е целта на нашата презентация. Как да си кубернетизираме инфраструктурата. Списък с операторите, които провизират различни ресурси на различни ресурси, може да бъде открит на този сайт оператор HPO, който е горе-долу регистри за shareable and reusable operators, написани от различни хора, от различни комьюнитита, от различни провайдери. Може да мислите за него, че by analogy с hubdocker.com, който е регистри за Docker имиджи, тук това е регистри за оператори. Както се вижда от картинката, към момента има доста опции в различни категории за ресурси, така че те биха ви били полезни да ги ползвате директно, наготово, по пътя за кубернетизирането на вашата инфраструктура, която е набор от ресурси и към която можем да подходим по същия начин, под който подходихме с клъстъра кубернетиския и с Postgre оператора. Продължаваме още една стъпка напред. Ако нуждите на вас за ресурси излизат извън границата на нашия умишлено опростен пример, за да може да бъде илюстративен, това е най-вероятно, ако работите в някаква голяма компания, Enterprise или просто бизнесът ви изисква да поддържате различни клауд провайдери, да поддържате различни ресурси. Тези ресурси да бъдат взаимозаменяеми. Тоест, вие да можете да кажете, днес искам да използвам load balancer на AWS и абсолютно с лекота да мога на другия ден да използвам load balancer от Azure. Тоест, тук имаме една взаимозаменяемост. Тогава вие, бизнеса ви, ентерпрайза, проекта, продукта, по което организацията, по която работите, може би имате нужда от платформа, която платформа е beyond силата на единичен Kubernetes оператор. В момента на пазара има една платформа, която се казва Crossplane.io и която се оказва, че покрива всичките тези изисквания. Тя дава свобода на екипите да асемблират, хубавата дума асемблират, cloud инфраструктури по тяхно желание. At cloud scale, делегирайки цялото това менажиране на cloud провайдерите, поддържайки различни вендори и от гледна точка на нашата презентация, ползвайки kubectl и ползвайки тулинга на Kubernetes като основно единствено средство за манипулация. Тоест, ние искаме да ви покажем, че може да ползваме Kubernetes to rule them all. Иначе, няколко думи за самата система. Тя е изцяло CRD базирана, тоест има изключително голяма палитра от ресурси, които са beyond AWS. Хубавото е, че има и ресурси, които могат да бъдат препокривани, т.е. имат един и същ интерфейс, имат различна имплементация. Списъка е много голям, много добра комуникация, документация. Изключително съветвам за ползване. Тя разделя много extensible, разделена е на провайдери и така наречените managed ресурси, за да може да предостави произволно провизиране на ресурси от различни external системи. Това казвам external системи, в повечето случаи те са cloud провайдери, но може да бъдат всякакви системи. На сайта може да видите списъка с нещата.
Следващия пример, който това е CRD, извадено от тяхното портфолио, е пример, който демонстрира ползването на тази платформа за нещо много познато от предния слайд. Тоест, за пореден път ние ще провизираме Postgre Database, т.е. това е пример за даден ресурс от нашата инфраструктура. Като това, което си заслужава, той бива хендълна от самата платформа, това, което си заслужава този път да се отбележи, че Postgre Database инстанса реално не е нито в някаква VM-ка провизирано, не е нито на контейнер при нас в нашия клъстър, а той е totally managed, екстернализиран в RDS сервиса на AWS. RDS сервиса е Relational Database сервиса на AWS, който Postgre е само един от всичките възможни енджини, които ви може да ползвате. Тоест там, където пише Postgre, може да пише Oracle, може да пише MySQL. Отново, тук даваме голямо extensibility. Тоест, платформата ни дава много малко от наша страна close to zero write на код, ползване не само на Kubernetes tooling, наистина sky is the limit. Тоест, искрено препоръчвам тази платформа да е още една от опциите по пътя за кубернетизиране на вашата инфраструктура. Минаваме вече съвсем занапред, нали? И тук минахме през оператори, минахме през платформи, минахме през extension API сървъри, които ни идват for free. Обаче има случаи, в които нито едно от горните ни покрива нашите сложни нужди за ресурси, за flow, за менеджмент. И тогава това, което ви идва на помощ, е предната презентация, предната секция, която Крис ви даде толкова много тулинг, толкова много знания или поне начално какви са ви опциите за екстендване, за конфигуриране, за хукване. Тоест всичкото това знание може да бъде използвано. Защо? Ами вие сами да си напишете ваш оператор, ако няма такъв existing, който да покрива вашите специални нужди. Или вие сами да си напишете Extension API сервер, примерно, който да използва ресурси от някакъв legacy систем, монолит систем, който не е aligned с modern applications и така нататък. В крайна сметка, това ни се наложи и на мен и на Крис да направиме като outcome от нашия POC проект. Упростено, това беше архитектурата, до която ние стигнахме, като направихме много цикли на реитерация. В крайна сметка оказа се, че имаме две системи, които едната е legacy система и има REST API, а другата е, как да кажа, cluster multi-node environment от системи, които имат Kubernetes интерфейс. И ние създавахме extension API сървъри, два, които са проксита към тия системи, като bottom line потребителя на тази система, той получи unified and centralized Kubernetes access in a transparent manner to a variety of resources. Всичко това стана за него for free. Целият тулинг, с който той може да работи, сега става през kubectl. Защо избрахме extension API сървъри, а не оператори? Защото са stateless. Защото бекенд системите вече провайдват някакъв стейт, ние не искаме да го дуплицираме, пастру сме тотално и ставаме един много тънък layer, data layer, който прави само model transformation от модела на legacy системата, конвертваме до модела на Kubernetes-а. Това нещо дава възможност за много добро скелиране. Също не трябва да мислим за неща като миграции, backup and recovery, защото нямаме data. Или ако имаме data, тя е recreatable data. Тоест това са някакви стейтове на кешове или някаква data, която може да бъде recreateната буквално от следващия access. А всичкото това са много добри requirements за modern application и за това да си cloud native. Този слайд ви го показвам, надявам се, за последен път. Защо? Ами защото реално погледнато всички стъпки от него, които виждаме, те реално ние ви дадохме тулинга, знанието, познанието, knowledge starting point-а, за който вие можете всяка една стъпка да
кубернетизирате и най-накрая, след като сме редефайнали инфраструктурата, ние можем да стигнем до последната стъпка, която е да провизираме нашия modern application върху инфраструктура, която е изцяло създадена с Kubernetes, която беше и ултима целта на нашата презентация. Така че с тези слайд се надяваме, че успяхме да дигнем вашия левел за това как да преосмислите и да преобработите и да погледнете под един нов начин ресурсите, които ползвате и които може вече да имате Kubernetes API към тях. От тук нататък мисля, че имаме по 9 минути и с Крис оставаме за въпроси, били те прости или тъпи, както обичат да казват някои мои приятели, или по-задълбочени. На края на презентацията ще има рекординг записан и самата презентация ще бъде пратена. Така че отваряме, как да скажи, SMS-ите за гласуване и за задаване на въпроси. Алекс, Крис, здравейте. Юко, един ваш стар познат. Юко, здравей. Здравей. Много хубаво разказахте това нещо. Общо взето давахте свободата на девелоперите да си дигат RDS инстанции или там каквото им е необходимо като инфраструктура. Това е супер. Обаче реално така цената в AWS се качва. Как можем да гарантираме, че девелоперите ще получат тези ресурси само ако има бюджет? Мога да ти отговоря първо по фъни начина. Ами инсталираш си VRA, което е VRAize Cloud Automation, който има този Smart Allocation Depute Matter Placement Engine, което е базиран на полисита. И ако се сещаш в графата Webhooks, може всеки един request да бъде мутиран и в зависимост от това дали current user, какви permission има, към какъв проект е, каква квота следва, могат да бъдат апланати полисита и, например, екип от 3 души да има максимално $17, които има право да похарчи в AWS. Не сме навлизали, това вече са апликейшени on top of този левел. Възможно е, във VMware има такова голямо решение в бизнес юнита, който работиме, но може да бъде постигнато с Airbag, с mutation хукове, с различни неща. Крис, някакви други идеи за... Реално може да бъде постигнато и с допълнителен оператор, който да следи за цялото това нещо. Да, в смисъл фокуса тук е, че това може да бъде интегрирано с security, с external identity провайдери, да има цялата сила на голям продукт. Фокуса тук е да дадем първоначалните стъпки и затова да кажем, вие може да ползвате Kubernetes to rule them all. Отговорям ли ти отчасти на въпроса или изцяло? Да, общо взето напишете си решение да използвате VMware, за да се контролирате коста. Не, може да използвате ваше решение. Има решение Crossplay и платформата, дава такива възможности, има концепциите на проекти, квоти, има и други решения по темата. Това не е фокуса. Тук влизаме в тотално друга, но има тулинга и може да бъде направено. Супер! Мерси! Радвам се да ви чуя. Някакъв въпрос ме имаше. Клифон пише, или да инсталираме наш собствен Kubernetes кластър върху собствени сървъри. Да, тогава е по-евтино. Ако е върху собствени сървъри. Колкото сервиси, които предоставя AWS. И да, и не е отговор на този въпрос. Защото поддържането на такава инфраструктура също струва някакви пари и може да се окаже, че използването на on-demand инфраструктури от cloud провайдери би било по-евтино решение. Хубавото е, че преди да се вземе някакво решение,
трябва да има критерии, по които то да бъде оценено като добро или лошо. Тоест няма един въпрос, един отговор за всичко. Ако сте малък и си имате хардуера, да, това е решението. Обаче, ако говорите за cloud scale, може би притежаване на data център някъде би било по-доброто решение. Case by case. Други въпроси? Последни, тук 3-4 минути остават, не се притеснявайте, наистина, искрено, това е нов тренд. Самия Kubernetes сам по себе си носи нови предизвикателства, трупане на knowledge base. Няма такова нещо като, как да кажа, глупави въпроси. Ако наистина няма повече, искаме да ви благодарим, че избрахте да прекарате това време с нас. Искрено се надяваме да сме ви дигнали Kubernetes knowledge-а. Най-малкото, дори в момента да не ви свърши работа, може буквално след месец да се отвори проект, по който да трябва да работите, и най-малкото се сетите, че вече някакви хора са намерили някакви рецепти и сте, така да се каже, запасени с набор от знания, практики и така нататък. Ами, пожелаваме ви един хубав снежен ден. Забавлявайте се, бъдете здрави и ви благодарим, че бяхте тук с нас. Приятен ден!